Доналд Тръмп стана първият президент на Съединените щати, осъден за престъпление. Съдебно жури в Нью-Йорк го призна за виновен по всичките, забележете, 34 обвинения, които му бяха повдигнати за фалшифициране на документи. Действията му са били с цел да прикрие плащането на пари срещу мълчание на порнозвезда Сторми Даниелс, с такова име, преди изборите през 2016 година. Решението на съдебните заседатели не пречи на Доналд Тръмп да се кандидатира обаче за Белия дом. Очаква се присъдата да бъде произнесена на 11 юли. Тръмп може да бъде осъден на затвор, но според правни експерти по-вероятно е да му бъде наложена глоба. Самият Тръмп осъди присъдата и обяви, че ще даде пресконференция в петък сутринта в Тръмп Тауър. Това беше срамно. Това беше фалшифициран съдебен процес, воден от корумпиран съдия. Това е фалшифициран съдебен процес. Позор. Не ни дадоха възможност да сменим мястото на провеждане на процеса. Истинската присъда ще бъде произнесена на 5 ноември от хората. А те знаят какво се случи тук и всички знаят какво се случи тук. Преди всичко искам да благодаря на журито за неговата работа. Съдебните заседатели изпълняват основен граждански дълг. Тяхната служба е буквално край ъгълния камък на нашата съдебна система. Всички ние трябва да сме благодарни за вниманието, което това жури обърна на доказателствата и закона, както и за отделеното време и ангажираност през последните няколко седмици. 12 обикновени нью-йоркчани и, разбира се, тяхните заместници изслушаха показания на 22 свидетели, сред които бивши и настоящи служители на ответника, ръководители на медии, книгоиздатели, пазители на документи и други. Какво следва обаче от тук нататък? Целият този съдебен процес, както съобщихме, не пречи на Доналд Тръмп да влезе, да остане в тази надпревара, защото той вече е вътре в нея. Как обаче ще реагират американците и дали ще има отлив на избиратели, които до момента са били решили да дадат своя вот за Доналд Тръмп? За това ще си говорим в следващите минути, заедно с професор Христофор Караджов, преподавател по журналистика в Калифорнийския университет. Здравейте! Радвам се да ви видя, надявам се и да ви чуя. Здравейте, мисля, чудесно, че се чуваме. Да. Професоре, дайте първо, ако искате да започнем с реакциите в Съединените американски щати. Какви са те? Може и в политически аспект да споделите. И след това вече да влезем на онази социология, която подозирам, че ще ни направи огромно впечатление на малко по-късен етап, когато излезе ефекта от тези осъдителни присъди за Доналд Тръмп. Реакциите, първата реакция беше от самия Доналд Тръмп, който веднага се обяви за политически затворник, макар че не е затворник всъщност и едва ли ще стане, защото присъдата, която ще бъде произнесена на 11 юли от съдята, едва ли ще включва затвор, но дори и теоретично да включва, нали, това дело има поне още две нива на обжалване, преди да стигне до нещо съществено. И по един парадоксален начин, всъщност, Тръмп е прав. Истинската присъда ще бъде произнесена от избирателите на 5 ноември. За сега не личи особено да има някаква промяна сред републиканските избиратели. Те изведнъж да са решили, че ето сега, след като имат кандидат президент но произнесена криминална присъда, че те ще откажат него. Няма такива признаци за момента. Той има още три дела, които се водят срещу него, които са висящи в Вашингтон за участието в събитието от 6 януари 2021 година в Флорида за злоупотреба за неправо съхранение, т.е. на секретни документи, и в Джорджия отново за опита да потърси неправомерно гласове, т.е. да фалшифицира на практика изборите в този щат. Но тези дела със сигурност ще се проточат още дълго време и практически изключно да видим каквото и да било сериозно движение при
преди изборите. Така че това означава ли, извинявайте, че ви прекъсвам, да. Това означава ли, че влиянието върху избирателите, поради факта, че съдебния процес е доста разтеглен, дълъг и ще продължи и след изборите през ноември, няма да даде такова влияние на вота? На нагласите по-скоро и конкретно? За сега не изглежда да има особено влияние върху вота, но разбира се, все пак има още много време до ноември, нещата се променят. Истината е, че хората, които поддържат Доналд Тръмп, те са си много убедени, те са част от нещо, което съвсем спокойно може да наречем култ. И там всяка такава съдебно преследване на лидера всъщност се превръща в доказателство, че той се бори било с дълбоката държава, било с някакво плато в Вашингтон. Даже напротив, казвате, може да му изиграе позитивна роля този съдебен процес. Горе-долу, може да би, ако не позитивна, не негативен, да. Мисля, че ядрото ще си носи. Демократите си знаят какъв е Тръмп, неговите поддръжници знаят какъв си е Тръмп. Прощавайте. Може би известно влияние може да има върху независимите избиратели, но там пък проблем е, че срещу него не се изправя кандидат, който да е страхотно убедителен в лицето на Джо Байден. Ако имаше някой кандидат, който беше наистина много убедителен като лидер на демократите, Тръмп нямаше да има абсолютно никакви шансове. В момента не стат си 50 на 50. Имам още един последен въпрос, но той е хипотетичен. Ще влезем в конкретна хипотеза. Какво ще се случи, ако Доналд Тръмп спечели изборите, процесите срещу него продължават и в един момент се стигне наистина до окончателна осъдителна присъда, а той вече е президент? Има ли някаква колизия тук? Не знам дали чисто юридическа или в някакъв друг смисъл. Значи, интересното е, че в американското право, в федералните закони и конституцията, повечето щати, ако си в затвор, ти не можеш да гласуваш, но няма никакво ограничение за това дали можеш да се кандидатираш или да изпълняваш функцията на президент. Просто учите основатели на тази нация дори не са помисли, че ще има такъв куриоз и такъв случай с кандидат, нали, хеле пък с президент, който не само че е минал през два импичмента, има вече една поне присъда произнесена. Така че да, предстоят много, много куриозни ситуации. За съжаление, не по добър начин на американската демокрация създава прецеденти тук. Много благодаря, професор Караджов, че отделихте от времето си наистина в движение буквално, за да се включите в нашия ефир. Очакваме ви в България, когато се приберете. Не знам, лятото може би ще предстои едно пътуване ваше до България. Ще ви очакваме в студиото. Тогава вече ще имаме и повече детайли по отношение на хода на процеса и най-вече социологията, защото на мен лично, признавам се, чисто журналистически ми е любопитно дали целият този сюжет ще се отрази на нагласите на избирателите. Такава информация обаче в момент на социологическа снимка няма, но се надявам при следващата ни среща да разполагаме и с нея. Хубав ден и до скоро. Професор Христофор Караджов, преподавател по журналистика в Калифорнийския университет. Сега, уважаеми зрители, тотално сменяме темата, както обичам да казвам аз. Рязах завой, приземяваме